Здравейте, аз съм Жустин Томси. Днес ми се иска да поговорим отново по една тема, която вече сме говорили в част от нашите видеа. И това е авторското съдържание и най-вече авторските картинки, които много често се оказват голям проблем за уебсайтовете. Много често, когато се започва уебсайт, визията е изключително важна и човек си казва, искам една хубава снимка, която ще отвори моя сайт и ще го направи красив. Но тези снимки, хубавите снимки, се купуват обикновено от магазини за снимки, които са онлайн и се наричат iStock, например, или подобни сайтове, в които подобни снимки, които са ползвани за web, могат да се намерят, да кажем, на цена между 2, 3 до 5, 10, 15 лева. Разбира се, в зависимост от качеството и цената, но това е еднократно плащане, в което влиза целият разход. И вие можете да ползвате прекрасната снимка за своя уебсайт. Другият вариант е да извикате фотограф, който да направи специално за вас ваши снимки във вашия офис или с вашия екип, което също би било много добре за снимка на вашия корпоративен уебсайт. Най-лошото нещо е да ползвате снимки, които сте намерили в интернет с просто Google търсене в имидж. Разбира се, Google е страхотен инструмент и търси много добре по снимки, ще ви даде разкошно разнообразие от снимки, но там вие нямате авторски права. А освен това имате големия риск някой друг да има същата снимка като вас. Затова, преди да започнете да мислите по посока на вашия уебсайт, със сигурност отделете една малка мисъл и за визията му, а към нея добавете и мисълта за авторските снимки. Ако имате нужда, разбира се, от новото уебсайт, ние сме на линия www.abcvg.com.